Добре дошли в първата класация за... То може би ще ми е първата и последна, да знам да ще правя повече тия класации. Нарича се топ 10 свини. Да. Ще бъде много тежко! Значи на 10-то място от тия свини се нарежда породата Дюрок. Това е една от най-старите породи в САЩ свине. По броя на свинете в САЩ породата винаги е била на първо място. Значи най-много в САЩ. Свинете имат бакърно-червен цвят с различни оттенъци. При клане свинете се удират. Маха им се кожичката. Породата от типа за месо, но животните нямат класическата удължена форма на средната част на тялото, както ландърса. За ландърса ще говорим по-напред. Не на 10-то място. Главата е малка, с наведени даточите средно големи към малки ушички. Бутовете са много добре развити и туестилфобени. Каката са здрави, с яки кости, приудени за пасишно отглеждане, майна. Живата маса на свинете майки е 230-280 кила, а на нерезите на мъжките прасети до 350 кила. Плодовитостта е сравнително висока, 9-10 свини в прасило. Дюрока се признава като порода с много висока скорост на растеж. Расте много бързо като мен, аз съм много дебела свиня, расте много бързо. Месото има добри вкусови качества и висок кланичен рандеман. Не знам какво значи рандеман, но що ме с добри вкусови качества, значи много вкусно. У нас Дюрок е внесен в началото на 80-те години с възможности за използване в промишлено кръстосване и за създаване на хибридни уини. На 9-то място се нарежда породата бъркширско прасенце. Продава се като азиатско бизонче, отговарящо на името Сюз. Всеядно яде всичко, но най-много му хадества да пасе в градинката. Пускате ги и се наслаждавате как декари тривички ви се укусявате напълно безплатно. Може да го... може да не е със зеленчуци, например малко месо да го храните. По 4-5 кила месо, надяли ще го бъде много добре. Не се нуждава от никаква хигиена, само се прочиства с език и малко пенах от улицата. Единствено, ще бъде редно да го предстигват от време на мен през една-две години. Понеже като съберем много козина, става много космено. Ще се поти лесно и ще мирише неприятно, доста неприятно, доста тежко. Една забележка само, понеже ниско и дебело, туестичко, от време на време заспива на място, хръка парди и води на тежък боб. Много ще трябва да го подритвате, да се сетите, да се изтъркае навън, навънка, да направи работата, понеже да се издриска по 3 кила, дришня, много тор се получава. Може и бизнес да почнете да правите скаулична тор за всички растения и просто да си направите собствена градинка с плодове. Разбира се, тази свиня да не ги изяде, защото ще е много тежко. Това е туеста, много е тежко. На 8-о място се нарежда голямата английска черна свиня. Значи това е тлъста, като я гледа много черна с тлъстия болс отзад. Значи това е в миналото в Англия, главно в южните райони, се отглежда и някои местни породи черни свини. По-голямо значение има две от тях. Есекска и Корнуелкска. В резултат на кръстосването от тези свини, помежду им се оформила нова порода, регистрирана в Англия през 1899, път името голяма черна свиня. Мангалска свиня ли бе? Нарича се още Корнвал по името на мястото, където е създадено. Графство Корнуел. Спада към едрите скорозрели породи от типа за мас, за сланинка. Голата е средно дълга, със слабо вдадена вдадена педофилна линия и големи уши. Увиста ли над очите? Шията къса с добра развита мускулатура и матерашки бицепс, си го напила свински на цепин. Гръдният кош е дълбок и широк, бичмообразен. Гърбът и поясницата са широки, а крупата, това да не знам, е добре развита, дълга и широка. Бътъвете са широки, закръглени и спускат се до скакателните стави. Абе, това е тяща скачаща свиня ли? Краката са здрави, коребъл бебис. Четината гъста. Кожата и четината си изцяло черния, се допускат бели петна по тялото ми. Да, това си е баш негра свиня. Живата маса на нерезите е 306 кила, на свинете майки 200-300. Плодовитостта е висока, 10-20 свини и повече в прасило. У нас свине от тази порода са внесени за първи път от Беломорието. 440-та година, а пък късно и от Германия 555-та. На седмо място се нарежда породата Хемпшир.
Това е стара американска порода, създадена чрез отбор на старите английски поясни свине. Хемшир е на второ място по разпространение. Свинете са черни с бял пояс през хулката, пешката и предните кралици. Първоначално породата е създадена като тип за мас. Значи да получаваш сланинка да си ядеш през зимата. Но сега се усъвършенствала и специализирала в насока за месо. При екстериор прича на породите за комбинирано използване. Бутовете са много да развити до скакалните стави. Ме, свисти скакални стави, скакалец е това или прасенец. Краката са сравнително къси, но здрави. Свинете използват добре пасищата. Живата маса на свинете майки е от 230 от 200 кг, а на нерзите 350 тона. Килограма, не? Животните имат по-лоши и репродуктивни качества от дюрок. Значи по-трудно се размножават. Хемшира се преценява като подода с отлични месодайни качества, много вкусно свинско. Интересът, значението и перспективите за развитие на породата от нас са еднакви с тези на дюрок. Прекъсносно се повишава жизнеспособността на свините. Препоръча се като завършваща баща на порода при хибридизацията. Това са тежки биологични неща в хибридизацията. На шесто място се нареждат породата Пиетрен. Това е новосъздадена белгийска порода от 1920 година. Значи тя е толкова дърта тази порода. Не, много дърта, ми си дърта. Относно происхода на породата има да изяснени неща. Предполага се, че е продукт на сложно възпроизводително кръстоса на местните арденски свине с беркшир и с байо. Писа тия породи, не знам. Породата е разпространена в Белгия, Франция, Холандия, Германия, Мангалия. О, не знам, не в Мангалия. Свинете имат мръсно бял цвят. Значи са много мръсни. И направени черни петна по цялото тяло, като истински гъста космена покривка, къса и груба четина. Стопански тип на свинете е за месо, но външа вид като на животните от тип за сланина или за месо и сланина. Животите са много къси, широки, с силно развита мускулатура на бутовете, пешките и гърба. Главата е сравнително лека и с къси изправени ушички. Шията е къса и за мускулена. Ой, ба тежки трицепси. Гърбът е прав, широк, силно за мускулен. Често от хоката до крупата на погръбната линия се образува бразда от много развита рибица. О, нещо много вкусно! Плешката е силно за мускулена! Изпъкнал и от колена. Е, баси, тази свиня е скрайно много мускулиста. Свинете майки тъжат около 200 кг, а нерзите от 250 от 280. Плодовитостта е между 8,5 до 10%. В педасил майките имат задоволителна млечност и на едномесечна възраст пасетето достигат 5 до 6-7 кг. По количество на месото в трупа Пиетренът превъзхожда най-специализираната порода за месо Ландърс с около 3,5 ландърса и да се малко. Като прасе в топ класацията. В сравнение с нея дава по-малко сланина. Поради изключителните си месодайни качества, порода се включва в схемите за промишлено кръстоса като бащина порода и в програмите за предначаване на хибридни прасета от шунков тип. О, ще дебе шунка от той прасеца. На пето място се нареждат, не знам защо съм ги приел за да са в класацията, малките мини свири, бебенцата, които са декоративни. Като бебета мини прасенцата, наричани още домашни прасенца, са големи колкото чаша за чайче и тежат около 250 не кила, а грама. А след като порастат, достигат от 35 до 40 см и тежат около 18 кг. Едно мини свинче се продава на цена от 700 паунда. Баси, скъпите свини, човек! Аз си купим тук на турци свини. Я си отдежам за свинско и слонина. Микропрасетата ставаха неочакван хит, защото са много сладки домашни обимци и изискват специални грижи. Интересът е, че си издадващо чисти, каза собственичката на магазин за домашни обимци, 42 годишната Джейн Крофт. Каква е тази, не знам. Не трябва да ги водите на думи разходки. Много рядко имат здравословни проблеми, значи те са здрави като скала. Живеят около 18 години, уточнява още тя. Според множеството изследвания, прасетата са на четвърто място по интелигентност е човека, маймуна и делфина. И достойно животно. Прасенцата джеджета са новите питомци на съвременните любители на домашни животни. Трябва да отбележим, че не става дума за дозова свиня, наречена още домашна като мен е закрена туристичка с панаски,
която звънето ще тая 200 кило, защото аз натам съм тръгнал. В момента съм 70 кг на 17 години. И има микропресенца, които са черно-бели и тежат не повече от 5 кила. Отгаждате до 50-те, вдава си екзотика в дома, също така си би предипста. Аз ще е много любвеобилен. Обича да бъде държан в ръце и гаян и да попръцква в ръките ви. Обича разходките и разбира се да похапва както и цялите голюшовци. И много ти бавате това голюшо да не се издрискат в ръките, че просто трябва да се биете много лошо. Били пресецата се обучават лесно бълбът и научени да изпълняват командите. Седни, легни и дори дай копитце. Малката свиличка. Най-често това е зуличка ти. Затова се обиди да приемат, ако някой ги перне по слабото място за наказание. Затова не трябва да ги шибате, защото че педучите бърца. На четвърто място се нарежда вьетнамската свиня. Лере, като е ген, това е тулъсто човек, това не знам колко ти жив. Въпрос е, че не е много информация за тази свиня. Изключително популярна и в Европа са вьетнамските свини. Първопородът изключително много масово се отглежда от 2008 за създаването си кръстосъди, диви американски свиней, отчасти степни кръсокрахи, немски глигани. Основното им предиства, че този вид прасета могат да се хранят само с трева. Въпреки това те добиват огромни размери. На трето място ни се нарежда породата Мейшан. Баси словски тушина човек! Това е тази свиня, аз не знам. Това е китайска порода свине, отнасяща се към средните породи с големи обистани ушички, много големи човеки на бръчка на черна кожа. Баси мангалите! Породата е известна и с това, че може да роди от 45 свини в едно пресило. Ти нормален ли си? Това е по-зелът в китайци, японци, негри, етиопци, не знам си какви изори. И е най-рано съзряващата порода в света. Поради своята висока плодовитост, тя била внесена и в САЩ и още много други страни. Но въпреки това тя няма много голяма популярност, защото има бавен темп на растеж и отслояване на повече мезнини на сланинката да се отдалеш. На второ място ни се нарежда породата датски ландърс, създадена в Дания чрез кръстосване на местни дългоухи свинеба дългоши. С породата голяма бяла английска, не черна бяла. Това е най-специализирана и стандартизираната порода за месо и за бекон. Значи от нея има много месо. Ландърса е единствената бяла порода с големи клепнали уши, достигащи до рилото. Това какво значи бе? Белек, който спадава печите винаги при кръстосване. Тялото е дълго, особено в средната част гърба. Предната му част е относително по-лека от задната, която е много добре развита. Кожата е нежна, еластична и бяла. Да го погажиш го, като пресенце. Да се допускат животни с петна заради обработка на трупа с кожа при производство на бекон. Както едно люлеенето на задната част на тялото при движение животни с силно удължен гръб. Не съм виждал как се люлее, но си усилно. Ландърс е средно едра порода. Майките тъжат 200-220 кила, нерзите 250-270. Плодовитостта е висока от 10 до 12 свини на пърсило. На едномесечна възраст пърсета тъжат 6-8 кила, на 2 месечна възраст вече 18-20. Ландърс е най-съвършенствената порода от месодайни качества. Ляя начина е вкусното месо. От датския ландърс се получават над 93% първокачествен бекон. Значи най-хубавото беконче от той свина. У нас се използва за промишлено кръстосване като бащина порода. На първо място ни се нарежда породата мангалица. Това си е баш мангалица. Нама не е черна. Това е стара порода. Спада към къдравите свине от древен происход. Много древно нещо. Цялото вълно, това овца ли или свиня е, създадена в далечето минало от местните свине на Балканския полуостров и Унгария, които са били кръстосани с азиатски свине и с свине от романската група. Тази порода била спострена в Унгария, Югославия, Румъния, Польша, Чехия, Словакия. В по-далечето минало тя била много спострена у нас, обаче сега нямаме мангалици. Мангалицата е свиня от тип за мас. Одначе от нея добиваме сланина. Започва да отсоява тулестините още 6 месечна възраст. Отличава се средно голяма глас, почти права профилна линия и с големи клепнали уши. Отново ушички. Шията е къса, гърдите са дълбоки и широки, гърбът е широк и слабо аркообразен, като арка.
Крупата е свлечена. Какво значи това е крупа, бе? Ще го провери в Google, да кажа. Бътовете са със средно развита мускулатура, значи да са такива бицепси, как трябва. Краката са сухи, къдра и здрави. Кожата е плътна, здрава, еластична и покрита с дълга къста къдрава четина. Цветът на космената покривка е различен от жълто ръждив до черен. Малките свиди се раждат с гладка пигментирана дивици космена пактика. Ливрея, както прасетата на дивата свина. Живата маса на свинете е около 130 кг и да са толкова тежки. Подобителността е ниска. От 6 до 7 свиди в 50 сил. Бонус на последно нулево място се набира обща информация, ще говори за домашната свиня. Това е базайник от Азет, чифтокопитни. Тук ще ви... ще ви обуча, ще ви... как се казва думата, бе? Аз съм много по-шовек, не мога да ви... да ви кажа думата, да ви... да ви образувам, да така ще го каме, има и друга дума, ама сега е мидо на устата, за свинета общо, че ще остана свинета на земята наброя около 1 милиард, леле, колко свине има, и аз съм една от тях, само че в човешки вид. За това мащаб от свинете се добива най-голям процент месо, ами то затова се кръсат пържоли. А през 2005 година добива на свинско месо се равнява на 97,2 милиона тона, леле, колко свинско, човек да дрисне. Свинята се отгрежда заради месото и сланината. От нея се произвежда вторичен продукт, наречен свинска маса или сланина. Никой друго живота не расте толкова бързо, не се огоява така добре, както свинята. Храдишия тя става тлъста като юдавеца, като мене. Но владеите малки прасенца не тежат и килограм. Много са леки, но като се хранят много лако, му расат бързо и всеки ден надават по половин килограм, човек. Аз ако растех по толкова направо, едно малко прасе за една година може при добро храна да достигне 200 кила, а в края на второто година свинята може да тежи 650 кг. Близо половин тол свиня, това е тази свиня, бе, човек. Всяко прасило дава по 12 до 18 прасеница. Най-вкусното е свинско. Се получава бе така, че от оголяване за бекон, да го оголиш, да го нахраниш много тежко. При него свинете се хранят с подбрани фудъж, докато стигат тегло от 92 до 95 кг. Тогава слоя слонина под кожата е дебел само 2-3 см и месото е прошарено сивици и крехка слонина. Така да го обичка месо. Такова месо се цени най-много. От него се приготвят най-вкусните пършени бътове, шунки, пирушки и други деликатеси. Според възрастта и категорията, свинете биват. Първото се нарича нерс, мъжко некастрирано животно в разплода възраст. Има балс и пидс. Свиня майк. Това е женска свиня след първото опрасване. Да го опрасиш, момчето. Свиня майка кърмашка. Женска свиня между природа на опрасване и кърмене на бозайците. Сухостойна свиня. Свиня между отбиването на нейните бозайци и забраменяването. Ремонтна свиня. Това е ремонт ли ще ми прави, бе? Отраснали свине от двата пола, които са оставени за разплод. Прасе сокалче, бозаеща свиничка. Това са прасета, наричани в периода от раждането до отбиването. Отбито прасе, от тина да са на усък билибе. Отрастали прасета, отбити от майката и преминали към твърда храна. О, нещо много твърдо, си имаме камъни, човек. Подрастващо прасенци. От отбиването до възраст 10 седмици. Свиня за до отглеждане. Свиня от 10 седмици до момента на колене или чифтосване. Прасе за огояване! Големи прасета храни с цел бързо достига да клонично тегло, че ги храниш яко, сваляш и там фотипани едат като свиди, ама те си свиди и без това. Кастрат! Мъжки и женски прасета кастрират и на различна възраст. Обикновено нерзите, изключени от разплод, се кастрират някои седмици преди клането. С цел подобряване да би измата на месото. Да не бидеш толкова тежко! Последният вид се нарича шопар, оголената свиня. Като оголиш много хук, като накрая много тежко, се нарича шопар. И така, за самото техно месо. Като последна информация. Вижте каква хубава слонинка, да ми се додриска. Свинското месо е едно от основните видове месо, което се консумират жителите в цял свят. Причината за това е, че лесно и бързо могат да се отглеждат свине. Да, ние се отглеждаме и тук на Раковска, малкия Йордан, който вече е тулест. Оборотът в свиневъдството е значителен, на кулинарните качества на добитото месо са добри. Свинското месо е бледо-розово на цвят с подкожни тулестиви, на вкус се отличава с значителна крехкост, а по отношение на базилите е по-тулесто, за разлика от говеждото и овчето.
За консумация обикновено се ползва месо, добито от уголеди прасета, обикновено кастрирани и достигнали кланично тегло. Месото от възрастни свине, майки, мъжки, не кастрирани свини, също е голо за консумация, но вкусовите бекачета са значително намалени, значи не толкова вкусно, е по-гръсно. Месото се консумира, може да се консумира сурово. Ами как бе, тук как ще ям сурово, бе? Ще получим свински гриб, печено мосе, варено мосе, сушено мосе, мляно като кримичка и се запазя да се студуктува. Влага се в производството на разнообразни колбаси, консерви, там шпек бургас, квиние, салами и пълни смайна. Кулинарните рецепти, в които се влага свинско месо, са неизборими. От печени пържоли в тавата с фолио до църпъра, пръшките и не знам какво и слонинката. Не, това ми е първата класация, беше много тежка, надявам се да получа тежки гледания. Оф, сигурно няма да ми изтърпите с това лигаване, ако сте ми изтърпели до тука, но ако сте ми изтърпели, благодаря за гледането, чао.